Плевен се споменава навсякъде, дори в прочутия роман на Джойс «Одисей», в 7 глава Плевен е споменат. Имам един случай с един мой приятел, който емигрира преди 20-ти години в Канада беше, на автогарата в Нью-Йорк. Той знае само френски, търси към Канада, пита случайно едно семейство, те го опътват, казват: откъде сте? От България. Те са руснаци, но откъде точно? Той вика: от един малък град, не може да го знаете, Плевен. Не, казва той, знам го, дядо ми се е стражавал при Плевен. Да, така е, както видяхте. Плевен се споменава навсякъде. Една битка предопределя това, решителна за цялата освободителна война от 1877-ма. Плевенската епопея. В предишното издание, ако си спомняте, слязохме по витата стълба на една изба, която мери корените на лозите и земеделието в България в този град с следосвобожденския плам. Запознах ви и с кмета на Плевен Георг Спартански, един кмет, който наистина не скрива истини за диспропорциите, за архитектурата на града и също така за икономическото развитие, за разликите между българския север и юга на България. Говорихме за обществените поръчки, но сега продължаваме от община Плевен. Хайде с нас, ще ви заведа в църквата Свети Николай Меликийски Чудотворец. Нека не закъснем за една много, уверявам ви, красива среща. Три школи по иконопис и дърворезба – Самоковската, Дебърската и Тревненската. Храмът наистина е един естествен център за различните по стил постройки, свързани по един или друг начин с културния живот на общината. Там наоколо е драматичният театър, Плевенската опера, едно културно, красиво средоточие и сред него високия духовен връх. Преданието сочи, че тази църква през 13 век, по времето на Иван Асен II, е била изградена с помощта на добровнишки търговци, които често са идвали тук, посещавали са този богат и привлекателен край още от тогава. Около метър и половина църквата е вкопана в земята, така е изисквал, знаем, турския ферман. Но нейният духовен ръст, духовният и бой, както са казвали нашите деди, е много висок. Въпреки че е претърпяла много сериозни перипетии, всякакви превъплъщения, била е дори музей на иконата при социализма. То при социализма са искали дори да я съборят. Чуйте и вижте още. Храмът е построен през 1834 година на мястото на малък параклис, претърпял разрушения през 16-17 век. След всяко нападение на татари, еничари и кърджали, храмът се е вдигал отново. Със султански ферман от 1696 е разрешено той да бъде възстановен. Тук е служил свети Софрони Врачански, оттук с демонстрация прогонен гръцкия владика Паисий. А на тържествения молебен през освободителната война присъства самия цар-освободител Александър II. Една от най-богатите колекции на икони на Димитър Христов Зограф, брат на Захари Зограф и баща на Станислав Доспепски, е тъкмо тук. 68 икони. И то от неговия зрял творчески период. Рядък възрожденски паметник на българската иконопис, изключителен колорит и изящество на формата. Свети Георги, Свети Спиридон, Свети Иван Рилски, Свети Архангел Михаил, Успение Богородично, 25 апостолски и 31 празнични икони.
Само една от тях е дело на другия голям майстор – Никола Иванов Образописцов. Ето и другата голяма ценност – дърворезбования иконостас и амвона на църквата, дело на майстор Петър от Габрово. Наситен с премерена изчистена декоративност, а и историческа стойност. Тънали точно тук, през 1869 е обявен протестът на плевенчани срещу опитите за примирие с цариградската патриаршия. Църквата е действаща, а и пази изключително иконописно средоточие на три школи. Особено Самоковската, чието представители са работили главно в града Плевен, докато тези от Деберската школа са работили в съседните села Николаево, Върбица, Вълчидръм. При социализма църквата съществува като музей на иконата, а молитвената помощ и Божия промисъл помага тя да не бъде разрушена, какъвто замисъл е имало, за да мине от тук пътя към панорамата. Продължаваме с исторически маршрути. Спомняте си, приятели на Говори България, в миналото издание, посветено на Плевен, ви обещах да се спуснем в окото на благодарността и героизма. Панорамата Плевенска епопея 1877. Кое наистина разби онези 52 редута на Осман Паша? Как Плевен стана решителният център на войната, без да е замислен за такъв? И с какво един познат публицист от екрана мери великодушието на царя-освободител Александър II? Иска ми се да чуя някои натоварени с епохи отделни детайли, за да събера мозайката. Дори ако щете да съберем заедно за това, как успяха наистина руските и българските автори, художниците да продължат штурма, измерван с чудо. Та не е ли факта, че платното на панорамата е направено за 4 месеца само, едно своеобразно продължение на неслучайната среща на обстоятелствата, на чудото на тази панорама? Нека влезем сега по-дълбоко в платното. Представете си, например, за малко падна стените на панорамата и ние се озоваваме заедно с вас на мястото на решителния штурм. При това с един много добър разказвач-публицист. Поредният штурм по родолюбие към нашите деца, към нашите зрители. Това е Говори България. Защо съм тук? Мястото на тази битка е много важно, защото тук е бил поредният трети штурм. Точно тук, където стоя сега, в славната Плевенска епопея. Друг чертая обстоятелствата, друг сгъстява драматизма, така че тук да се случи обрата на една война. От тук България да извоюва това, за което е дошло време. България с помощта на главно на руската армия. Ами вие сте и журналист, колега, публицист. Моля, вие съсредоточете най-важните епизоди, които се случват тук над Плевен. Той не е бил начертан да е толкова злов, а ето историята отрежда друго. Не, никой не е предполагал, че този малък и спокоен провинциален земеделски град ще бъде в центъра на военните събития, дори ще реши изхода на войната. Той е трети по големина тогава в Северна България, след Русия и Шумен, с 17 000 население, все пак по-голям от София, която тогава няма и 12 000. Западният руски отряд, воден от генерал Кринедер, обаче си прави една почивка, доволен, че е превзел стара и мощна крепост на Дунава като Никопол, без да се съобрази, че в това време Осман Паша с 30 000 армия
идва от Видин, настанява се в града и изпреварва руската армия. Ето там някъде. И изведнъж западният отряд не може да заобиколи Плевен, да остави такава армия зад гърба си и да продължи през Стара планина. В това време пък източният отряд, който командва сина на императора, седи в една патова ситуация срещу четирите руски крепости Варна, Русе и Шумен. И генерал Гурко се оказва изведнъж сам към старопланинските проходи със своя 13 000 отряд. Когато генерал Кринедер тръгва от Никопол, следват един, втори неуспешен штурм и сега гледаме и третия на 30 август по стар стил, нов е по 11 септември, когато руснаците имат един успех на южния участък, където най-младия генерал в руската армия, 34-годишният генерал Скобелев, успява успява да пробие турската защита. 30 часа задържа позицията, императора му обещава подкрепа, но в крайна сметка се отказва, дава му заповед за отстъпление, Скобелев се оттегля, третия штурм завършва с неуспех, смутва в руското командване, дори се чудят военния министър Милютин и императора дали да ни се върнат в Румъния да изчакат есента и зимата, но тогава решават да извикат от Русия генерал Тотлебен, прибалтийски немец, участник в Кримската война. Идва Тотлебен, оглежда ситуацията, казва, четвърти штурм няма да има, ще запазим армията, преминаваме към блокада, викат гвардията суперелитна част от Санкт-Петербург, идва тя, прекъсва пътя на запад и в крайна сметка руси и румънци правят една 50 км блокада на Плевен. На тази картина вие виждате как Осман Паша дава сабята си на генерал Ганецки, който командва блокадния участък на 10 декември, приключва битката при Плевен, а на другия ден Александър II приема Осман Паша в къщата на един плевенски търговец и му връща сабята в знак на уважение към неговата храброст. Аз мисля, че този жест говори много. Но той не го прави за пръв път, години преди това, когато залагат водача на съпротивата в Кавказ. Вместо да бъде обезглавен или жестоко осъден, Александър II го заселва заедно с харема му в Калуга. От тези 52 редута всичките имат повечето имена на военачалници. Това е редута Исаага, а предния, който видяхме, се нарича редута Ковала, което на турски значи пчелин. Изглежда тук е имало доста отглеждане и на пчели, което само потвърждава, че Плевен си е бил наистина един селско-стопански център. Населението му е 10 000 християни и 7 000 мюсюлмани. 18 джамии и 2 църкви. Тази, която виждате, църквата Света Параскева, построена 1873 година на едно место, дарено от известния племенски дарител Киро Станев. Любопитно е, че някои от тези млади войници, най-млади офицери, години след това, след 17-та година, се завръщат с Бялата армия, която емигрира, не тръгват към Франция, остават в България. Те имат и свое дружество в София 21 година и много от тях се разселват в София, във Варна, в Плевен. Да. Това са момчета, които тогава са вече полковници, генерали, но участват в освободителната война и в битката при Плевен като съвсем млади войници или съвсем младши офицери. Да погледнем сега по-детайлно на жестовете на милосърдие и лекарска саможертва. Там Мъртвата долина през епичната 1877. Тук в Мъртвата долина вие виждате как руските санитарни части имат помощта на българското население от околните села. Тук са всички светила на руската медицина. Личният лекар на императора, професор Боткин. Пирогов, създателя на военно-полевата хирургия. На 67 години. Те са в лазаретите над шосето за Ловеч. Тук е бъдещото светило на световната медицина Бехтерев.
и много лекари. Но вие виждате тук от самото бойно поле как обикновените руски войници и офицери помагат и българи и санитарите. Вече с каруците отиват над шосето за Ловеч, където са военно-полевите лазарети. В тази битка тук за 30 часа Скобелев, половината от неговия отряд, 6500 са убити и ранени. И затова от тогава тази долина тук под панорамата се нарича Мъртвата долина. Сега ви предлагам останалата част на интервюто с кмета Георг Спартански, с когото ви запознах в предишното издание. Основна посока на разговора този път е земеделието. Бъдещи проекти за облика на града. Говорим за посоки на земеделието. Припомням нарисуваното на платното на панорамата на Плевенската епопея. Ето там са били турските позиции и там е завършвал града. Нагоре са се редили огромни лозови масиви. А сега там е центъра. Масивите ги няма. Като се започне от Кнежата, да се стигне до Левски, Никопол, Долни Дъбник, Долна Митрополия, Пордим, Голянци и така нататък, традиционният поминък на хората е бил земеделието. Сега в новите условия голяма част от земята е отдадена на арендатори. Моето лично мнение е, че бъдещето не е в раздробеното, разпокъсано и дребно земеделие, екстензивният тип земеделие, което е предназначено изцяло да изхранва и да издържа масово българските семейства. Преди много години четох статистика за Америка. Там 2% от населението се занимава с агробизнес, но тази продукция е подсигурена с абсолютно развитата мрежа от производството през реализацията, банки, кредити, машини, компютризация и така нататък. И това води до финала, че американските производители, фермери, освен че осигуряват с продукция цяла Америка, хранят и половината от света. Вие знаете, че на времето и царевица, и жито ни караха, парадоксално в някои години караха от Америка жито и в съветския тогавашния съветски съюз. Така че за мен не е пътя да се прави на парче, декар 2, 3, 5. Да, това може да бъде като помощ за личното стопанство и за, да кажем, за собствения тикелер, но модерно земеделие не се прави по архаичен начин. Оставаме на вълните на красотата и художествените дарования и дарения в Плевен. Още повече, заедно с историческите върхове тук, те задължават да се търси наистина една по-единна панорама на архитектурата, на цялостния облик на Плевен и общината, която е в диспропорция, има демографска криза. Задача с удивителна според кмета Георг Спартански. Плевен е известен с даруванията в изобразителното изкуство и с щедростта на техните дарения. В това отношение много висока мяра е задал Светлин Русев, чието дарения са повод за една специална изложба до края на февруари и в София, в Двореца. Но сега нека останем там, в Плевен. Искам да надникнем в художествената галерия дарение колекция Светлин Русев. През 1984 година академик Светлин Русев подарява народния си град Плевен 322 произведения на изкуството, живопис и скулптура от своята лична колекция. Община Плевен пък предоставя уникално красив подслон – сградата на бившата градска баня, която е архитектурен паметник на културата с национално значение, дело на основоположника на съвременната българска архитектура – Никола Лазаров. По-късно през 99-та Светлин Русев дарява още 82 графични произведения, български възрожденски штампи, творби на съвременни български майстори и европейски майстори от 18, 19 и 20 век, между тях Дюлакруа, Гоя, Шагал, Салвадор Дали, Пикасо, Роден, Дега, Ренуар. Дарението на Светлин Русев остава до края на живота му отворена система и в крайна сметка творбите достигат до 420. Художниците, получили дарования по една висока божествена мяра с усет за вечността, са особени хора.
но в същото време те са подложени на най-изкушаващите човека страсти. Страсти на нашето злободневие, на делника, суетата, гордостта, славата. Много често и получените високи суми, високата цена за творбите им преживе. Ако един творец успее да вникне в драматизма на това противоречие и да запази себе си, безспорно е бил много богата личност. Какъвто безспорно е Илия Бешков, една друга голяма височина, когато говорим за върховете на духа и на изобразителното изкуство там в Плевенско. В Плевен наистина има един, още един своеобразен дворец на изобразителното изкуство. Основаната през 1958 година по инициатива на работещите в града художници, като филиал на Историческия музей Плевен, художествена галерия Илия Бешков. Колекцията е повече от богата, от разцъфтелите дарования след освобождението до 70-те години на 20 век. Сега обаче ви приготвих един по-необичаен поглед към тази неподражаема и дълбока личност на Илия Бешков. През погледа на Владимир Свинтила, от книгата на Свинтила «От Маркс до Христа». Позволих си, разрешете ми това, да разлистя собствения си архив, заинтригувана от деликатната чувствителност на този творец, и върнах кадри с една негова изложба, главно на карикатури на Илия Бешков преди време, в парламента. Тогава мислих на глас, сега връщам архива. Бешков ми въздействаше като никой друг в света. Никой не ми е въздействал така. Но аз бях много млад, за да извлека на време необходимите уроци. Около него всички бяхме поразени. И може би с това се свършваше, с удивлението. Ние не можехме да продължим по неговия трънлив път. Нямахме гения му, но може би нямахме и вярата. Като Петканов, той бе отишъл отвъд пейзажа, в безкрайността на пространствата, в божествената самота на съзерцанието. Ние не можехме да го разберем. Тепърва се въоръжавахме всички богатства на семантичното описание. За него изкуството тръгваше от сложния чертеж към мощния ритъм на идеите. За него изкуството тръгваше от простата вяра, че нещата са такива, каквито са. Тази вяра бе подкрепена от Евангелието. Нека думите ви бъдат да, да и не, не. Разпятието, казваше Бешков, трае вечно. Продължава по-нататък Владимир Свинтила в книгата си «От Маркс до Христа». Факт е, казваше той, че разпятието се повтаря. Помисли само за софийските светци, свети Георги, свети Никола. Защо тези занаячи и тези прости сърца са потеглили към кръста? Не са имали нито видения, нито са били избрани. Ето така, тръгнали сами. Знаеш ли защо? Защото са разбирали, че разпятието е реалността на живота. Може би защото любимата му музикална пиеса бе «Матеус Пасион» на Бах. Но как Бешков е рисувал смешни неща и карикатури, ще попита някой. Ето как отговаря Свинтила. Той знаеше, че църквата не обича смешливците, не обича смеха. И като карикатурист съм един грешник, казваше. Но неговия смях беше горчив. Смехът му бе постоянно усилие да потисне страданието, което личи в неговите рисунки с акварел. Страданието на ежедневието, което видиотява. За финал искам да ви срещна с едно пораснало момиче и разпознало своето място в този живот. Да задържи децата си в България, да възпита вкус към родното и в своите внуци. Тъкмо така имаме възможност да си поговорим за една отдавна отдъвкана тема – млечен ли са млечните продукти у нас? И така, след като закона щракна и си свърши своята работа чрез двете нужни наредби, да се разграничат млечните продукти от имитиращите тези с палмово масло,
както и мандрите, коя какво преработва и от какво прави кашкавала си, от мляко или от други имитиращи съставки. Сега нека чуем мнението на производителите за нуждата, от постоянни проверки и ефикасен контрол. Българското саламурено сирене пък очаква новото си географско означение, с което би трябвало да бъде регистрирано, за да се запази наистина като българско. Изобщо една трудна барикада да защитим произведеното, истинското, българското мляко. Иначе, знаете, навсякъде вали дъжд от кампании, от говорене за родното, но нужни са дела. Затова призовава и Милица Лазарова, с която ще ви срещна. Тя има 170 крави, порода Холштайн и поне още толкова теленца и юнички, своя мандра, ферма и всичко е почнало с много-много надежда преди 25 години, само с една гаска. Произвеждаме различни видове млечни продукти, почти всички видови, като започнем от традиционен български кашкавал, българско бяло саламурено сирене, по БДС, всичките ни продукти са по БДС, кисело мляко, 7 вида, с различни видови масленост, като започнем от 0,5 и стигнем до 4,5. Всичко започва с намерението на Милица да направи десант на родното, на провереното. Самолет няма нито тя, нито съпруга ти, но пък имат една гаска и с нея започват преди 25 години с мандрата, а после и с първия магазин, който снабдяват. Днес те напълно са затворили цикъла с млечни продукти. Изградения капацитет на фермата, оборудвана със средствата по два проекта на обща стойност 800 000 и кредити, е далеч по-голям от работещия. Но нещо се къса по пътя между производителя и потребителя на българското, народното. Иначе така желаещи са един друг. Чуди се тя. По-точно тя не се чуди, защото добре разбира нещата и ги е изстрадала. Вие казахте 20 тона може да се произведе мляко. Да, мляко, да. Да се преработи. Да се преработи 20 тона в това предприятие, но за съжаление не. Кой сви капацитета? За колко време? Пазара. Пазара в последните 7-8 години, от момента в който започнаха да се предлагат на пазара имитиращо сирене и имитиращ кашкавал през последните 4-5 години, от този момент нещата тръгнаха назад, в обратна посока. Направиха се някои стъпки, опити да се продава истинско там, където се произвежда, да се раздели. Ако произвежда само едно, да се знае чистинско. Ако е спалмово, докато то лека по лека изчезне от пазара. Да. Първа виждаме резултати от наредба номер 1 за хигиенните изисквания. И това все пак е положителна. Положителен момент, надяваме се, макар че не сме убедени, че това нещо ще се утвърди, защото много години този проблем не беше
не беше решен. Ами трудното е при търговците, защото те са свикнали с тези продукти, те са бързо оборотни. Вие гледате и овце, мисля. Да, във фирмата имахме овце. Бяха стигнали до 100 броя овце, селектирани, хубава порода, но на практика се получи така, че няколко пъти ни напуска този човек, който работи във фермата, няма кой да дои, няма кой да пасе, да изкарва животните, и ние бяхме принудени по тази причина да ги продадем и да приключим с фермата, с овцефермата. Милица дава работа на 12 човека, но е категорична. Трудно ще задържиш младите. Според нея минималната работна заплата днес трябва да стане 1200, за да се завърти оборота. А ако има кой да го купи, ние има с какво да отчудим света на сергията на българското. Не спира да ходи по международни изложения. Работната ръка и имитациите. Разговора пак се завърта около тези две ядки и последните актуални поводи да говорим за това. Милица е убедена, че на етикета не само трябва да се посочва кои са истински и кои имитиращи млечни продукти, но също така, ако са от мляко, да се казва, че млякото е българско. Гърците в това отношение ни дават добър урок и ни дишат във врата. Но за съжаление, вноса на сурово мляко също рефлектира върху производството на свежо българско краве мляко. Сега много мандри работят с вносно мляко от Унгария, Полша, уточнява тя. Ето защо потребителят трябва да знае всичко. Той има право да знае всичко за произхода на суровината. А и капацитета на една голяма мандра съвсем не е еднакъв с този на мобилните мандри, които ни конкурират. Категорична е тя. Има значение как е спазена технологията, нали? А когато започнахме в началото, имаше гаражи. Хората започнаха да работят в гараж. И няколко години след това се разбра, че там не може да се поддържа необходимата хигиена. И бяха спряни тези гаражи. И тези, които решиха да работят в този сектор, започнаха да изпълняват изискванията на... Тогава беше ДВСК, след това вече Агенция по храните. И така, нещата тръгнаха, но последните години не знам откъде дойде тази идея за мобилни мандри. Там хигиенните условия в никакъв случай не могат да се изпълнят. Не могат да се прави там сирени така, не могат да се контролират. Останаха ферми, които са първа група, които се развиват като фермери, но би следвало субсидиите на тези фермери, държавата да помогне. Да им помогне, защото в крайна сметка всички търсим продукти от село. Защото са качествени. Имам и спомен, че тези продукти са вкусни. Това бе всичко. Завършваме с Плевен, но... Пак ще се върнем там в някои от идните, може би, летните месеци. В този град има толкова недовършена красота.